Подбор е германица и неговата прекрасна съпруга Ани. Поздравява техния син Георги по случай неговия рожден ден. Да е жив и здрав! Генерали ки България Камандинел Саре Германия. Хайде сине Георги, бабарване Германия, вали гърмина Георги, шампиона все му върви, път му правете Георги, шампиона пари прави, всяка майка Георги, шампиона не ражда, той е вълт единак и Симан Будбари фамилия, капкавара в туме. Вали гърмина Георги, шампиона пак му върви. На Германия той е човекът, Канади Кенто сине Георги. О генерали Анди Бари Германия, о Георги шампиона, бенела шунен душман. На Шиперавен о Георги шампиона си машина. Вовси легенда на Германия, Георги шампиона.